Benzema start the second half. Както обещахме, почивката е по-малка от 5 минути. 2-3 минути ни разделиха от това ново включване. Гледаме второто полувреме в следния матч. Демитър G9 срещу Стефан Чечи. Това са двамата съперници, които виждаме днес. И усмивките не случайно вече се появиха на лицата на мен и Сашо, тъй като виждаме ПСЖ да е един от двата отбора. И така, вече имаме и втори гол всъщност между Димитър G9 и Чечи 1914. Ювентус е отбора, който води. Силно си интересно да видим как отбор различен от Юве в днешния ден. Това може би е първият случай, в който виждаме различен от италианския колос. Случая френската мултимилионна селекция на Пари Сен Жермен. Случая не е воден от Томас Тухил. За момента замълчахме, за да сме сигурни проверката ни, да видим кой с кой отбор играе всъщност, тъй като се включваме през това второ полувреме. Поне за момента информацията е, че Демитър G9 е с отбора на ПСЖ. Така, да видим дали Демитър G9 ще намери някакво решение, за да се върне в този матч. 65-та минута. Килиан Мбапе, Неймар. Радо се да виждаме да се изписват тези имена на таблото. Малкото табло, което показва играча, върху който в момента е управляван. Интересно, когато е различен от познатите лица от Ювентус. Виждаме някакъв натиск от страна на Пари Сен Жермен. Тук Килиан Мбапе. Струва ми се направи някои излишни движения с Килиан Мбапе. Първо един финт, който освен атракция, точно не разбрах какво друго донесе в тази ситуация, тъй като пред него имаше един сериозен коридор, в който можеше да се използва бързината на Мбапе. Въобще такива действия в наказателното поле, да, те работят, те обикновено водят до изненада, но не са задължителни, трябва да се правят с сериозна мисъл за ефективността. Крайна сметка дали ще доведат до чиста голова ситуация, а не да правят положението по-тромаво. Квадрадо, Пянич, Матуиди. Тук директен удар, съвсем очакван бе този удар и в 90% от случаите топката обикновено се озовава в мрежата. Така се случва и сега. 3-0 в полза на Юве. Димитър G9 срещу Чечи 1914. Демитър изостава сериозно в резултата. Ако пък трябва да, така, да анализирам още малко тези две имена, струва ми се, поне за мен, по-познатото е това на Чечи, най-малкото, защото вече го виждахме
на сцената на INO Gaming League. Поне за мен Димитър е сравнително ново име. Това обаче в никакъв случай не значи, че този състезател няма опит, че не е участвал в други турнири. Естествено, говорим за INO Gaming League в частност. Пянич. Дибала. Справи се там ПСЖ. Жалко е, когато някой играч се престраши да играе с различен от Ювентус отбор и нещата не се получават. Сега да видим Неймар. Интересно ми е дали в тази ситуация, ако бе Кристиано Роналдо, това дали нямаше да е 100% в гол. Доста по-силено да има Кристиано Роналдо. В случая Неймар имаше цялото пространство, дори можеше леко да забави атаката. Но удара бе слаб, трябва да отбележим. Но все пак Неймар е също един от най-добрите играчи в играта, това е сигурно. Сега страхотен гол на Дъглас Коста от ляво. Виждате колко ефектно празнува попадението. Много, много красиво изпълнение и всъщност топката влиза във вратата на Джиджи Буфон, бившият вратар на Ювентус. Ситуацията е интересна. Тук виждаме, че има някои известни проблеми с връзката, която получаваме от двамата играчи. Не случайно виждате нашите лица. В това време, естествено, ще се използва, за да нашите колеги да могат да възобновят. Ето, правят. Връщаме се бързо в матча, където резултатът е 5 на 0 в полза на Юве. Ами аз ако гледам този матч и за първи път изобщо гледам FIFA, едва ли ще си помисля изобщо да опитвам се с различен отбор от Ювентус. Нов удар. Започнаха да върнат ударите. Чечи просто показва, че е доста класи над съперника. Ако не е друго, то поне в този матч